Протестът рано сутринта изпълни площад Атанас Сираков пред общината и предизвика неописуем шум. Разгневените ромски семейства се оплакаха, че нямат вода в квартала от 5 месеца и поискаха оставката на директора на ВИК дружеството. Как може да имат задължение, като казвате, че 100 000 лева дължат ромите към ВИК-то? Добре, на базата на какво основание? На кой водомер ви сте измерили, че дължат 100 000 лева? Когато ги дадоха в съд, защо са да ги отпрати? Те не минават къща на къща да кажи, тебе спирам, ти плащаш, ти не плащаш, аз тебе спирам. Ти ще имаш вода, т.е. няма да има вода. И сте съгласни така. Сега той, що не си плаща водата, нека той да няма вода. А който си плаща водата, какво правим от там нататък? Оказва се, че заради натрупаните задължения от ВИК дружеството са спрели водоснабдяването на няколко от ромските улици. Поставянето на водомер и партида пък според закона е невъзможно на място, което е незаконна постройка. С протестиращите слезе да разговаря и кмета на Бургас. Няма начин, след като не си плаща с водата, да ти бъде пусната. Няма начин. Законите за квартал Победа и за квартал Акациите важат на територията на целия град, на цялата страна. Всеки граждан има права и задължения. Това са част от задълженията. Разбира се, че имат права. Аз не съм им попречил. Имат право да протестират. Разрешил съм този протест, но не мога с този протест да въздействам върху ВИК да бъде пусната водата. Ромите заплашиха, че няма да се отеглят, докато не чуят обещание за пускане на водата. Те представиха артистични протестни действия. Протестът обаче предизвика недоволството на бургазлии, които си плащат сметките. Митингът премина и при засилена полицейска охрана. Няма да допусна напрежение. Тези крайни викови крясъци за сблъсъци, за побоища, за оставки, за протести, репресии са според мен в момента несъстоятелни. Ромските лидери настояват за разсрочено плащане на задълженията към ВИК и възможност за узаконяване на къщи.